Днес страната продължава да скърби за двамата пилоти Петко Димитров и Венцислав Дункин, които загинаха при авиоинцидент в база Граф Игнатиево. За летците знае малко и все пак стана известно, че 28-годишният пилот е стягал сватба след седмица и е бил в очакване на първото си дете. Поля Цоновска включваме сега. Тя е кмет на Долна Митрополия, познавала е двамата пилоти. Преди всичко, моите съболезнования към вас, към семейството на загиналите летци. Кажете ми, кога се запознахте и как се запознахте с тях? Добро утро. Първо, Бог да прости едни двама мъже, достойни българи и абсолютни професионалисти. Съболезнования и на близките. Нормално е да познавам майор Димитров от доста отдавна. Многократно сме се виждали в военната база и в поделението. Той е един професионалист, доста познат в сферата на ВВС. А пък старши лейтенант Дункин през 2020 година завърши момчето. Тогава министър беше Красимир Каракачанов и двамата бяхме на неговото производство. Млада надежда на Висшето военно училище и военна база. Едни патриоти, едни... Извинявайте, но всички сме в шок. Да не говорим, че вчера, когато аз съм в отпуск и вчера съвсем случайно, докато пътувах, разбрах от радиото за тази новина. Обадих се, казаха ми, че Елката е наша на Долна Митрополия. Вече беше ясно, изпаднахме всички в шок. Как е възможно? Живота на двама достойни мъже и абсолютни професионалисти и пилоти да свърши за секунди. Вие имате ли обяснение как? Вижте, аз не мога да кажа повече от това, което вече е казано и то от далеч по-големи професионалисти в сферата. В крайна сметка това могат да го кажат само експертите и аз не си позволявам предварително да съдя или да обвинявам. Мисля, че не е редно. Дори вчера ми направи впечатление, извиняйте, но реплики от вида на защо не казват, защо... Ами вижте, не е редно близките на тези хора да разбират за смъртта на любимите си от телевизията и от радиото. Да, това е абсолютно безспорно, за това няма спор. Но искам да ми кажете вие, като човек, който имал възможност да разговаря с тях, познавал ги, какви хора бяха те? Как искате да бъдат запомнени? Те ще бъдат запомнени със сигурност. В общината обявихме още вчера след брифинга на Министерството в 4 часа. Обявихме 3-дневен траур. Няма как да бъдат заправени. Ние сме авиационен град. Единствено нашия герб има самолет. Нормално. Не може да се забравят тия хора. Първо, срещу лейтенант Дункин беше един много амбициозен млад човек. Майор Димитров е име. Казвам ви, че той е име в ВВС. Няма как тези хора да бъдат забравени. Аз се надявам, че техните идеи... Не се надявам, вярвам и съм убедена, че техните идеи, амбиции, професионализъм ще бъдат примери за младите пилоти, които в момента се обучават там. Такава трагедия не се е случвала доста отдавна в Долна Митрополия. Шока наистина е голям. Аз до късно още просто не можех да повярвам, че това е възможно. Вие разговаряли ли сте с тях? Експертите. Имали ли сте възможност да обмените няколко думи? Какво ще запомните от тези ваши срещи? Вижте, разбира се, че съм разговаряла особено с майор Димитров. Посещавам често училището за различни мероприятия и базата. Той винаги е летял на Елката, например, при дните на отворени врати. Това бяха едни професионални пилоти, които използваха и можеха да правят различни видове фигури в небето. Те са много, много добри, наистина много добри. Елката, доколкото знаме, от тези, които съвсем скоро се върнаха от ремонт от Чехия и буквално е почти нова. Не знам, нека да оставим експертите в интерес. Истина, те са много малко в България.
този вид експерти, които могат да кажат наистина каква е причината за тази нелепа, ужасна смърт. Да, ще очакваме, разбира се, разследването, но кажете ми, сигурен съм, че сте имали много разговори с млади хора, които се обучават в Висшето военно-въздушно училище в Долна Митрополия. Има ли страх в тях, че искат да работят за България, но може би това, което ще свършат, няма да е достатъчно сигурно, няма да могат да свършат полета както трябва заради външни условия, които не зависят от техния професионализъм. Има ли страх в тях и осъзнават ли риска, който поемат? Не е така. Първо, риск се осъзнава от всеки. Би било глупаво да не се осъзнава риска. Осъзнават риска, но нямате представа тия млади хора колко са амбициозни. Обучението на пилотите е едно от най-сложните неща в системата. Вчера даже прочетох едни цифри, които не знам дали са точни, но наистина обучението на един пилот е доста сложна материя и доста скъпа. Тези млади хора, тези деца, те идват с амбиции, тук се приемат с висок успех и минават доста тестове, за да станат пилоти. Много малко от тях, между впрочем, от тези, които приемат, стават точно пилоти, военни пилоти. Кажете на финала на нашия разговор, какви трябва да са уроците, които ние всички като общество трябва да научим след този пореден толкова тежък инцидент? Че е недопустимо в мирно време да се допускат такива инциденти. Само това мога да кажа. Много ви благодаря, че бяхте част от нашия ефир рано тази сутрин. Съзнавам колко ви беше трудно да говорите по тази тема. И да, още веднъж Бог да прости двамата загинали пилоти. Поля Цоновска, кмет на Долна Митрополия.